Превратната история на България има една дата, която за нас, българите, е свещена, а за великите сили недопустима. 6 септември 1885 г. денят на съединението на княжество България и източна Румелия. Денят, когато дръзко и смело водачите на нашия народ показват правилата, наложени от Берлинския конгрес, и показват, че само няколко години след освобождението имаме и сили, и решителност, и воля да се обединим. Защото каузата свободна България не позволява разделение, защото границите не могат да спрат българския дух, защото националният идеал не е достигнат, докато извън пределите на родината остава дори един българин или метър българска земя. Да живее България! Честит празник! Заповядайте на празнично българско хоро!